Сега към делото за убийството на Димитър Малинов от Цалапица. То вече влиза в така най-съществената си фаза. Вчера обвинение за смъртта на 24-годишния Митко Рангел Бизюрев разказа пред районния съд в Пловдив как е извършил убийството. Той всъщност призна за нанесени удари от него. Близнаците обаче с противоречие тук. Според разказа на Митко, от една страна според разказа на Рангел Бизюрев, а след ударите, заедно с единия близнак, те са се отдалечили. Той се е изправил даже на крака. По-късно са се върнали и Митко вече не е бил жив. В същия момент близнака Борислав се е оплел много на детектора на лъжата, но ние ще включим майката на Митко, която следи всички детайли и ще каже от чутото до момента къде намира противоречие, несъответствие. Знаем, че близнаците нямат обвинение за убийството, а за укривателство. Обвиняем за убийството е само Бизюрев. Здравейте, госпожо Бакалова. Успяха ли вчера думите на Рангел пред съда да ви убедят, че той е единственият убиец? Или все така смятате, че и че други не. Хора, включително и близнаците, трябва да носят отговорност? Здравейте. Ами вчера се уверихме, че Рангел и близнаците са стиковали версия. Те имаха достатъчно време, 7 дни преди да бъде открит Митко, да стиковат версия. Рангел 4 месеца го издирваха. През тези 4 месеца той е общувал с някой. Опитали са се да правят допълнително лъжи, но тук вече им се разминават версиите. Рангел каза, че е бил до там, докато бъде заровено тялото и че строителни материали той не е принасил да слага върху импровизирания гроб. Те сами са решили да ходят, да носят, да товарят строителни материали, да слагат върху тялото на Митко. И Валентин Динков се е обадил на Рангел Бизюрев на следващия ден да му каже, че той и Борислав са отишли и са сложили материалите. Дайте, понеже вие следите детайлите и хващате всеки нюанс, нашите зрители не са наясно с всеки детайл. Какво се е случило от всичко, което чухте, разбрахте ли кой е убийца на вашия син? Само Рангел ли е нанасил ударите, от които е починал Митко, без удари да са нанасили близнаците? Значи Рангел казва, че близнака Борислав не бил нанасил удари. Той бил стоял в колата, но в същото време казва, че и той не бил нанасил удари в лицето. Кой щупи на Митко носа и носната преграда? Тоест, питате от кого са дошли ударите в лицето? Никой не признава за удар в лицето. Да. Да, да. Ако са тези удари, които са убили Митко. Ако става дума за стиковане на версии, за някакъв опит на Рангел, той да поеме цялата вина за самото убийство, каква е целта в крайна сметка? Защо да го прави, според вас? В момента се опитват да изкарат, че не предумишлено убийство, а те да минат за укриватели. Близнаците да минат за укривателя, Рангел Бизюрев да извършил. А разбрахте ли от експертизите, от материалите и от свидетелствата, дали смъртта действително е настъпила веднага или е имало момент, в който той се е изправил, както разказва Бизюрев, и по-късно е починал, но те като са си тръгнали, той се е изправил на крака и това променя ли ситуацията? Така, най-малко ни беше казано още в самото начало, че 30 минути Митко най-малко е бил жив. А те след минути го товарят. Така че в онзи момент лекарите не са били да ни кажат точно подробности. Медицинската експертиза не съм я виждала все още. Да, делото продължава, процесът продължава. На какво разчитате все пак? Ще се стигне ли до истината и очаквате ли промяна в обвиненията за укривателство към умишлени действия или няма правни основания за такова преобразуване на обвинението? Ами това ние от самото начало настояваме приобщаване на делото за укривателство към делото за убийство на Митко.
Тук говорим за умишлено убийство. Участват трима човека. Двама от самото начало, един в последствие, който се включва да носи лопати и кирка. Добре, и никой не е дал на Митко първа помощ. Да. Ще следим какво ще се случва на следващото заседание. Благодаря ви за разговора, майката на Димитър Малинов. Майката на Димитър Малинов, която не се отказва от първата точно секунда така да пита, да задава въпроси. Цалапица беше с нея в протестите от самото начало на това мърляво, безгрижно разследване, което даже камерите не беше проверило. Точно така. Продължаваме това е случай от Цалапица.